Добре дошли в поредицата Black Card Insight. Това е нашият първи епизод и днес ще се опитаме да дадем една обща представа за системата и всичко около нея. Точно така. И целта ни днес не е да се заравяме в някакви проценти, нива или сложни технически механики. Не, това ще го оставим за по-нататък, със сигурност. Точно. По-скоро ще погледнем голямата картина, каква е философията, каква е логиката зад Black Card. Да разберем какво прави толкова различна от стандартните програми за отстъпки. Да, защото, честно казано, портфелите на повечето от нас са пълни точно с такива карти. Аз имам една за супермаркета, която събира точки, които така и не разбирам как да използвам. Или пък забравяш да ги използваш. Точно. Имам друга за бензиностанцията, трета за една аптека. Всяка си работи само на нейното място и ползата често е, почти символична. Именно тук е ключовия проблем, който тази система се опитва да реши. Тази, фрагментация. Всички тези програми са като едни изолирани острови. Да. Борят се за твоята лоялност към един единствен бранд, но не създават никаква връзка помежду си. А идеята тук е да се изгради не просто поредната програма, а цяла екосистема. Един свързан континент, ако щеш. Екосистема е силна дума. В източниците, които разгледахме, се използва и друго определение – общество на доверието. Това вече звучи много по-мащабно. Звучи мащабно, защото и идеята е такава. В основата на всичко стои един много прост, но абсолютно ключов принцип, който се цитира навсякъде. Всеки участник в платформата трябва да печели. Добре. И това не е просто някакъв маркетингов слоган, нали? Това е фундаментален принцип на самия дизайн на системата. Тя е проектирана така, че да бъде устойчива в дългосрочен план само и единствено, ако създава реална стойност. И то едновременно за трите основни страни в нея. Добре, но това всички печелят винаги ми е звучало малко като твърде хубаво, за да е истина. Обикновено, когато клиента печели отстъпка, търговецът губи част от своя марж. Кой реално плаща сметката тук? Това е правилният въпрос. И отговорът му всъщност разкрива цялата същност на модела. Не става въпрос за магия, а за преразпределение на стойността, която вече съществува. Кои са тези три страни? Значи, първо, това е клиентът, картодържателят. Второ, търговецът, партньорът. И трето, платформата и хората, които активно я развиват. Вместо да гледаме на една покупка като на игра с нулев сбор. Където печалбата на единия е загуба за другия. Точно така. Системата я превръща в събитие, което генерира ползи за цялата мрежа. Нека ги разгледаме една по една тогава. Ползата за клиента изглежда най-очевидна. Получава кешбек, т.е. реално връщане на пари от ежедневните си покупки. Да, това е на повърхността, най-видимото. Но има и един, по-дълбок психологически слой. Какъв е той? Виж, официалният слоган на системата е «Handle your choice». В превод «Управлявай своя избор». Идеята е да те накара да се замислиш. Да не действам по навик, така ли? Именно. Вместо просто да отидеш до най-близкото място, слоганът ти казва «Хей, твоят избор къде да си похарчиш парите има значение. Този избор може да подкрепи общност от бизнеси и да ти донесе нещо реално обратно». Превръща пасивното харчене в осъзнат акт. Интересно ми е и друго. Защо достъпът е само с покана? Не мога просто да вляза в някои сайти и да се регистрирам. Защото така се изгражда доверие още от самото начало. Някой, когото познаваш, ти е дал карта, отделил е време да ти обясни, поема един вид отговорност. Създава се усещане за общност. Точно. Не си просто анонимен потребителски номер в някаква база данни, а си част от мрежа, в която си въведен лично. Добре, да приемем, че за клиента всичко е ясно, доволен е. Обаче сега идва по-трудната част, поне за мен – търговеца. Да. Защо един собственик на бизнес би се съгласил да даде, да кажем, 10% кешбек и отгоре на това да плати още една комисиона към платформата, която, доколкото разбирам, е около 3%? Да, около 3% е. Това са 13% от оборота му. За много бизнеси това е цялата им нетна печалба. Не е ли просто един много скъп начин да си купиш клиенти? На пръв поглед изглежда така. Но нека се потопим малко по-дълбоко. Виж, всеки бизнес вече плаща, за да привлича клиенти.
Нарича се цена за придобиване на клиент. Плаща за реклама във Фейсбук, за флаери. Точно. Плаща за радиореклама, за какво ли не и се надява някой да дойде. Това е разход, който правиш предварително с абсолютно несигурен резултат. А тук? А тук Blackcard обръща модела на 180 градуса. Търговецът плаща комисиона само когато клиентът вече е влязъл, направил е покупка и парите са му в касата. Плащаш за резултат, не за обещания? И именно. Рискът е нулев. Разбирам аргумента за плащането след продажбата, но все пак процента не е малък. Какво точно получава търговеца срещу тези, да речем, 13%? Получава няколко неща. Първо, достъп до общност от силно мотивирани потребители. Хора, които активно търсят къде да похарчат парите си в мрежата. Защото ще получат кешбек. Да, но не е само това. По-важното е, че получава изключително висока степен на лоялност. Тези клиенти се връщат. И не само се връщат, те стават твои посланици. Как така? Ами, един картодържател съвсем целенасочено ще организира вечеря с приятели в партньорски ресторант. Защо? Защото знае, че системата възнаграждава такова поведение. Той активно ти води нов бизнес. А имаше и нещо за оборотния капитал, нали така? Да, това е третото много практично предимство. Търговецът получава пълната сума от продажбата веднага, в момента на транзакцията, а комисионата към платформата я изплаща по-късно, в края на месеца, с една обща фактура. Тоест разполага с тези пари за няколко седмици. Точно. Това на практика му осигурява един вид безлихвен оборотен капитал, с който да работи. За малкия бизнес това може да е от огромно значение. Чакай малко, тук става наистина интересно. Да видим дали съм разбрала. Един търговец, да речем собственик на малка квартална книжарница, може и сам да разпространява карти. Да, разбира се. Дава ги на своите най-редовни клиенти. Какво се случва, когато някой от тези клиенти, след като си е купил книга, отиде да зареди гориво на бензиностанция, която също е в мрежата? И ето тук е ядрото на цялата концепция. Това е момента, в който всичко се променя. Собственика на книжарницата получава малка комисиона от транзакцията, направена на бензиностанцията. Чакай. Това звучи напълно наопаки на стандартната бизнес логика. Собственика на книжарницата печели пари, докато неговия клиент си сипва бензин. Или пие кафе в друг обект, да. Точно така. Възможно е, защото системата не ги разглежда като конкуренти, а като партньори в една обща екосистема. Тоест, стойността, която клиента генерира, не остава заключена само в бензиностанцията. Абсолютно. Част от нея се връща обратно към този, който е допринесъл този клиент да бъде в мрежата, в случая собственикът на книжарницата. Това е фундаментална промяна в мисленето. Фризьорския салон вече има директен финансов стимул кафенето до него да процъфтява. Това наистина превръща конкуренцията в сътрудничество. Хайде да го направим още по-конкретно. Да минам през един такъв съвсем опростен пример. Стъпка по стъпка. Добре. Отивам в партньорски ресторант и сметката ми е кръгло 100 евро. Разкажи ми какво се случва от тук нататък. Ами първата стъпка е съвсем стандартна. Ти плащаш пълната сума от 100 евро на ресторанта. С моята си банкова карта, с кеш, няма значение. Абсолютно никакво. Това си е нормална търговска транзакция. Но, в момента, в който плащаш, сервитьора взима твоята Black Card, сканира я. И почти веднага в твоя онлайн профил виждаш, че си получила обратно, да речем, 10 евро под формата на кешбек. Супер! Аз съм доволна, имам 10 евро обратно, ресторанта също е доволен, получил е 100 евро оборот. Сега, откъде реално идват тези мои 10 евро и къде се намесват платформата и човекът, който ми е дал картата? Сега следва втората стъпка, която се случва малко по-късно. В края на отчетния период, да кажем в края на месеца, платформата, т.е. компанията Black Loyalty, издава фактура към ресторанта. За колко е тази фактура? Тя е за тези 10 евро кешбек, които ти вече си получила виртуално, плюс допълнителната комисиона за системата. Казахме, че тя е около 3%, така че в нашия пример това са още около 3 евро. Значи ресторанта получава фактура за общо 13 евро. Точно така. Ресторанта е платил 13 евро, за да привлече клиент и да реализира оборот от 100 евро. Ефективно това е неговият маркетингов разход за тази конкретна продажба. Разбирам.
А какво се случва с тези 3 евро, които остават след моя кешбек? Те просто отиват като печалба за компанията ли? Не, и това е двигателя, който захранва цялата екосистема. Тези 3 евро също се разпределят. Около 1 евро или 1% отива за самата платформа за поддръжка на софтуера, администрация, развитие. Това е нейният приход. А останалите 2 евро? Останалите около 2 евро се връщат обратно в мрежата. Под формата на бонуси Бонуси за кого? за хората, които активно изграждат и поддържат тази мрежа. Като, например, за човека, който ти е дал картата. Това е неговото възнаграждение, защото е довел в системата нов активен участник. И така кръгът се затваря. Напълно се затваря. Клиентът печели, търговецът печели, а хората, които градят общността, получават възнаграждение за своя принос. Всеки получава своя дял от стойността. Добре, нека да обобщим. Опитвам се да сглобя всичко, което казахме дотук в няколко основни точки. Първо, Black Art не трябва да се разглежда като продукт, а като система, като общност. Да, в която доверието е в основата. Точно. Второ, ключовия принцип за устойчивостта на тази система е, че тя работи само ако ползите са разпределени справедливо. Ако клиентът не вижда стойност, спира да я ползва. Ако търговецът сметне, че разходът е твърде голям, ще напусне. Балансът е всичко. И трето, може би най-важното. Моделът променя динамиката от обикновена транзакция към осъзнат избор, който изгражда сътрудничество. Лоялността тук не е еднопосочна, а циркулира. Да, тя се движи във всички посоки между участниците. Собственикът на ресторанта става лоялен на своите клиенти, защото, както казахме, печели от техните други покупки. Това определено е съвсем различен начин на мислене за търговията. Преход е от модела «Аз срещу теб», който е типичен за пазара, към модела «Ние заедно» в рамките на една екосистема. Не е просто по-добра сделка, а изцяло различна структура на взаимоотношенията. И това повдига един важен въпрос, който може би да оставим слушателите да помислят. Традиционните бизнес модели често са с нулев сбор. За да спечеля аз, някой друг трябва да загуби. Или поне да спечели по-малко. Да. А този модел се опитва да създаде сценарий с положителен сбор. Сценарий, в който едно потребителско харчене носи полза не само на купувача и продавача в момента, но и укрепва цялата мрежа, която ги свързва. Създава стойност за участници, които дори не са в стаята. Една наистина интересна концепция, за която си заслужава да се помисли. Днес само повдигнахме завесата, разглеждайки общата картина и философията зад системата. Благодарим ви, че бяхте с нас в този първи поглед към света на Black Art.